И здравейте на всички! Днес играем една така нова игра в канала YouTube, приятели. Аз съм Gaming Rainbow BG, както сте прочели от заглавието. Съжалявам, ако на вашият екран клипът е наобратно, но така само може да се играе играта, по друг начин не може. Но пък за сметка на това играта си е интересна и може би ще правя поредици. Аз на какво ли вече не правя. Значи това е една ферма, трябва да се грижиш за животните си, идват хора да искат ти мляко, искат ти много неща, искат ти жито, тук може да си засаждаш неща, да... Абе ще видите. Значи той ми иска 10 яйца. Искаме 6 яйца за 67 парички. Аз имам само 10 яйца, но съжалявам, много сори. Но яйца не давам. Ти какво щеш, ма? Шегувам се, аз не говоря на ма, просто нарочно казах. Не, такова няма да ти дам. В смисъл, ето ми го. Просто имам съвсем маничко. Я да видим тук какво се е направило. О, какво си имаме? Какво е това? Тук може да се прави. Супер! Да сложим ли хляб да се прави малко? Какво е това? Айде ще сложим малко за жито. Малко жито ще сложим и ще направим хляб. Я да видим. Да ги продам ли тия? Царевица не ми се свиди. Какво? Не, нищо. Тук пък нямам царевица. Пак нямам... не ми се дават такива. Тук, имаме си пудинг ли там, какво е, крем. Колко минути трябва да се чака? Но още 18 минути. 19, дай да го сметнем 20. Кравите ми. Гладни са. Кокошките ми също. Ама аз нямам храна. Чакайте да им направим. Айде ще дам. Какво да правя? Какво да ги правя? Дайте ми. Добре. Имам си още яйца. Добре, да видим колко яйца имаме. 13. Добре. Така. Да си засадим нещо. Майде няма да засаждаме. Я да отидем в някоя друга ферма. Брадва, какво друго имаме? Супер! За кравата ми, айде ще купим за кравата ми. Добре, само брадва да няма да купим. Значи, я да видим тая ферма. Уоу! Много яка ферма. Исках да оглася това за мен да има. Уоу, как направи дърво, бе, мен? Колко крави? Аз имам само 3. Има и рози. Или... Я да видим това какво е. Да, рози. Обратно вкъщи тогава. Имаме храна. Така. Остана... Вие гладни ли сте, бе? Не сте. Добре.
Направили са ти, бе? Колко още? О, 15 минути. Гадост. Това още се прави. Колко още? 2 минути. Добре, 3. Да укусим ли нещо, а? Имаме само една брадичка. Ама ми трябва пространство. Парички. Мъни. Абе, айде ще го махнем. Вай, хора, кога минаха 6 минути, бе? Аз не усетях кога минаха. Колко пари ще ми даде? Оу, доста, давай, веднага. Да сложим малко. Какво е това? Чак на 10 лева. Мляко не мисля, ще е много да давам. О, идва с парички. Хайде, идвай. Благодаря ти. Значи да ви кажа, че тук, когато стана на кой левел? На 24. Като стана на 24 левел, тук тая врата ще се отваря и нещо ще става, ама не знам какво ще става. Колко неща ще ми носи това. Ама чак на 24 левел. Да, съжалявам за закъснението, хора. Хляба ми е готов. Какво друго ми е готово? Общо взето нищо. Чикен! Преди малко видях и тук. Ето. What? Няма да го отварям. Няма да давам 3 диаманта заради това. Няма да губя диаманти заради пари. Диамантите са ми ценни. Това на кой левел? На 18. Аз дори още 10 левела ми остават. Още 11 левела. Защо съм толкова назад? 9 след 2 левела. Добре, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал, както и играта. Може да правя поредици, сега не съм сигурна, но може, ако не ме мързи. Да, хайде, чао на всички.